Това в повече е Борис. Това е Борис, за който не знае. Оооо, тук е жара под пистата, бе! Ето сега ще видите как едни Atomic Double Deck не трябва да бъдат използвани. Oh, окей, тук намерихме един супер як флоу от скокове. И сега ще го видим как е. О, шет, тук е яко. О,
Уо-уо-уо! Майко! Да.